Our world is in peril. Gaia, the spirit of the earth, can no longer stand the terrible destruction plaguing our planet. She sends 5 magic rings to 5 special young people. One from Africa with the power of earth. From North America, Wheeler with the power of fire. From the Soviet Union, Minka with the power of wind. From Asia, Yi with the power of water. And from South America, Mati with the power of heart. When the 5 powers combine, they summon Earth's greatest champion, Captain Planet. The Planet! The power is yours! Знаете ли кой е най-странният герой на 90-те? Не е някой от косиноките нинджа. Не е и Батман. Става въпрос за един тип с синя кожа, зелена коса, червен костюм и доста съмнителна прическа тип кече. В началото на последното десетилетие на 20 век, докато светът се тресеше от промени, милиони деца пред екраните чуваха един призив, който щеше да промени съзнанието им завинаги. Силата е ваша! Но запитвали ли сте се някога как точно се появи Капитан Планета? Защо един от най-богатите хора на планетата реши да харчи милиони за екопропаганда? И как се случи така, че анимацията, която ни учеше да пазим природата, се превърна в машина за продажба на пластмаса? Днес в BG Nerds разказваме историята на една легенда. Това е история за амбиция, за холивудски звезди, за забранени теми и за един възход, който завърши с болезнено приземяване. Годината е 1990. Светът е на прага на нова ера. Берлинската стена е паднала. Студената война приключва, но на хоризонта се появява нов враг – екологичната катастрофа. И докато повечето хора просто гледат новините, един човек решава да действа по свой собствен мащабен начин. Запознайте се с Тед Търнър, основателят на CNN, медиен магнат, милиардер и човек, който не приема не за отговор. Търнър има визия. Той иска анимация, която да не е просто поредното предаване за продажба на играчки. Той иска да промие мозъците на децата, но за добро. Иска да ги научи да рециклират, да пазят океаните и да се борят с корпоративната алчност. Парадоксът? Самият Тед Търнър е олицетворение на корпоративната мощ. Но заедно с продуцентката Барбара Пейл, той създава концепция, която звучи абсурдно на хартия, но се превръща в глобален феномен. 5 деца от 5 различни континента, магически пръстени и един дух на земята – Гая, озвучена не от кой да е, а от самата Упи Голдбърг. Така се раждат планетяните. И когато техните сили се обединят, се появява той – Капитан Планета. Но пътят до екранният му дебют е осеян с неочаквани обрати. Знаете ли, например, че гласът на капитана трябваше да бъде Том Круз? Да, точно така. Том Круз. Звездата от Топ Гън първоначално е наед да озвучи екогероя. Круз дори записва реплики за първите 6 епизода. Но има един малък проблем. Според продуцентите, гласът му просто не звучи достатъчно супергеройски. Други източници твърдят, че той сам се е отказал заради конфликт в графика си. Резултатът обаче е ясен. Налага се спешна смяна. На негово място идва Дейвид Колбърн, чийто глас се превръща в онзи иконичен тембър на капитана, който всички помним. Но Том Круз е само върхът на айсберга. Тед Търнър използва цялата си мощ, за да привлече А-лист актьори. И забележете, повечето от тях озвучават злодеите. Тези така наречени екозлодеи са ходещи стереотипи на алчността. Имаме Лутън Плъндър, безскрупулен капиталист, който унищожава гори за профит.
Доктор Блайт, луда ученка с белек на лицето, озвучена от самата Мек Райан. Да, същата Мек Райан от романтичните комедии. А какво ще кажете за Вермина Скъм? Гигантски плъх мутант, на когото глас дава Джеф Голдблъм. Дори музикалната легенда Стинг се включва като злодея Зарм. По-късно в сериала чуваме Тим Къри и Мартин Шин. Защо тези огромни звезди се съгласяват да участват в съботна сутрешна анимация? Отговорът е прост. Каузата. Защитата на природата е модерна тема в началото на 90-те и целият Холивуд иска да е част от нея. И стратегията проработва. Студиото Dick Enterprises създава абсолютен хит. Премиерата през 1990 предизвиква истински фурор. Капитан Планета се излъчва в над 100 държави. Децата по цял свят крещят земя, огън, вятър, вода, сърце в училищните дворове. Създават се истински движения. Зрителите започват да се наричат планетяни в реалния живот. Те засаждат дървета, събират буклук и пишат писма до политици. Шоуто постига немислимото. То прави екологията готина. Форматът Edutainment, образование плюс забавление, достига своят абсолютен пик. Но всяка монета има две страни. Докато на екрана Капитан Планета се бори срещу свръхконсумацията и замърсяването, в реалният свят започва да се случва нещо изключително лицемерно. Нещо, което противоречи на самото съществуване на сериала. А когато сериалът сменя студиото си и преминава към Хана-Барбера, нещата стават неочаквано мрачни. Успехът винаги идва с цена. В случаят на Капитан Планета, цената се измерва в тонове нерециклируема пластмаса. Да, точно така. Анимацията, която учеше децата да мразят свръхконсумацията и да пазят природата, се превърна в гигантска машина за мерчендайз. Изведнъж пазарът е залят от пластмасови фигурки, опаковани в още повече пластмаса. Колички, тениски, чаши и милиони копия на прословутите 5 пръстена. Парадоксът е брутален. Купуваш си играчка на еко-герой, която един ден ще се озове на сметището и ще се разгражда хиляди години. Дори създателката Барбара Пайл по-късно признава, че това е било огромно противоречие. Но бизнесът си е бизнес. Без тези играчки и приходите от тях, сериалът просто нямаше да оцелее финансово. Иронията е горчива, нали? А за да се продават повече играчки, трябва да има и по-епични битки. Така се ражда абсолютният антигерой – Капитан Замърсяване. Екозлодеите решават, че им е писнало да губят, създават свои собствени зли пръстени и призовават чудовище, което се храни от токсини и смог. Неговите сили са пълната противоположност – суперрадиация, обезлесяване, смог, токсини, омраза. Дизайнът му е гротесков, гласът му е дразнещ, но децата го обожават. Защото всеки добър супергерой има нужда от своят мрачен двойник. И нека си признаем, битките между двамата са едни от най-запомнящи се моменти в цялата поредица. Но това не е най-шокиращото в този сериал. През 1993 продукцията преминава в ръцете на култовото студио Хана-Барбера. И сериалът претърпява рязка промяна. От детска приказка той се превръща в нещо много по-сурово и реалистично. Знаете ли, че Капитан Планета е една от първите детски анимации в историята, която открито говори за HIV и СПИН? Епизодът се казва "Формула за омраза" и в него злодеят Вермина Скъм разпространява лъжи и паника в едно градче, че вируса се предава чрез обикновено докосване. Героят в епизода, Тод Би, е базиран на реални хора, а посланието е ясно. Невежеството е по-опасно от самата болест. И шоуто не спира до тук. Те покриват теми като уличните банди и насилието с огнестрелно оръжие в училище.
Дори правят епизод за наркотичните зависимости, където братовчедът на един от главните герои става зависим от нов дизайнерски наркотик, наречен Блис. Да, точно така. В събота сутрин децата гледаха как тинейджър минава през тежка абстиненция и в отчаянието си скача през прозореца. Това вече не беше просто екопропаганда. Беше брутален сблъсък с реалността. Но както всяко нещо в телевизията, и времето на Капитан Планета започна да изтича. През 1996 година, след 6 сезона и 113 епизода, шоуто просто спря. Защо? Официалната версия е, че договорите за синдикация са изтекли, но истината е по-комплексна. Медийният пейзаж се променяше. Сливането на Time Warner с Turner Broadcasting доведе до нови приоритети. Капитанът вече не беше златното момче на мрежата. Освен това, децата на 90-те започнаха да проявяват интерес към по-различен тип екшън. Появиха се Power Rangers, появи се Покемон. В сравнение с тях, Капитан Планета започна да изглежда твърде поучителен. Публиката започна да развива така наречената умора от едутеймент. Никой вече не искаше да му четат лекции за озоновата дупка, докато си яде зърнената закуска. Капитанът отлетява в небето и изчезна за близо 2 десетилетия. Но интернет има странен начин да съживява забравени легенди. През 2011 година Капитанът се завърна, но не по начина, по който Тед Търнър си беше представил. Популярният сайт Funny or Die пусна серия от скетчове с номинираният за Оскар актьор Дон Чидъл в ролята на Капитана. Тази пародия стана абсолютен вайрал. В нея Капитан Планета не е мил екогерой, а психопат с божествен комплекс, който превръща хората в дървета само защото са изхвърлили дъвка на земята. Репликата му "Силата е моя, кучко" се превърна в меме, което и до днес обикаля социалните мрежи. Това възраждане обаче показа нещо важно. Капитан Планета все още е в съзнанието ни. Дали заради носталгията или заради абсурдният му дизайн, той остана икона. Меметата за Мати и неговият безполезен пръстен със силата на сърцето се превърнаха в неизменна част от интернет културата. Но дали Мати наистина беше най-слабото звено? Или точно неговата сила беше това, от което сериалът имаше най-голяма нужда? Въпреки пародиите и пластмасовите играчки, наследството на сериала е неоспоримо. Създадена беше Капитан Планета фондация, която и до днес финансира хиляди екологични проекти по целия свят. Децата, които гледаха шоуто през 90-те, не са учени, активисти и родители, които учат своите деца на същите принципи. Може би Тед Търнър все пак постигна своето. Той не просто създаде анимация, той създаде армия от планетяни в реалния живот. В крайна сметка, Капитан Планета остава един от най-големите парадокси в историята на телевизията. Той беше продукт на милиардерски амбиции. Той генерира планини от нерециклируема пластмаса под формата на играчки. Понякога беше нелепо поучителен, а понякога плашещо мрачен. Но в сърцевината си този сериал направи нещо безпрецедентно. Той не просто забавляваше децата в събота сутрин. Той ги накара да се замислят за света извън техният прозорец. Дали един анимационен герой със зелено кече спаси земята? Едва ли. Но той запали искрата за милиони умове, които днес, десетилетия по-късно, продължават битката. Защото най-големият урок на сериала никога не е бил за магически пръстени или суперсили. Той беше за това, че истинската промяна не идва от един герой в небето. Тя идва от обединените усилия на обикновените хора. А сега въпросът към вас, планетяни. Кой беше любимият ви герой и коя сила бихте избрали? Земя, огън, вятър, вода или сърце? И смятате ли, че днес имаме нужда от нов еко-супергерой? Пишете ми долу в коментарите.
Ако това видео ви е било интересно и искате още скрити истории за любимите ви класики, ударете един лайк и се абонирайте за BG Nerds. Вашата подкрепа е нашата най-голяма суперсила. До следващия път и не забравяйте, силата е ваша!